За да ви разкажа историята в завърналите се, този път ви водя в Асеновград, на брега на река Чая, където един психолог се завръща от Чикаго в Асеновград, родния край, за да се събере с семейството си отново и да възроди едно от емблематичните места за така наречената главна улица в града. За пътя на Тони Николова от Чикаго и назад. Разказвам сега. На този мост, така емблематичен за Асеновградчани, задавам ти следния много важен въпрос за връщане за теб. Какво означава с една дума? Ти се прибираш при твоите корени буквално и преносно. Завършеност е моята дума, тъй като съм преминала през каквото съм преминала и то вече има край и сега започва един нов цикъл. Новият етап започва от стария дом в родния град. Радваш ли се, че дишаш този въздух сега тук? Свикнах с аромата на запалени печки, така че въздуха ми харесва. Харесва ми времето, климата, невероятно, топло. Зимите са много меки в тази част на Южна България. Реката винаги зарежда с сила и спокойствие. Планината, която е зад нас, също. Тя е една възможност човек да се откъсне от природата. Както знаеш, в Чикаго там е плоско, няма и едно хълмче. Така че се чувствам много спокойно, има една сигурност, която усещам тук. Макар и категорична, че никога няма да се завърне в България, след 15 години в Америка, днес адресът в личната карта на Антония отново е Асеновград. По-хубаво тук няма, но за да го разбера това, се наложи да замина за чужбина. Всеки гради своя път и има различен път, за да стигне до това, което е важно за него. Моя беше Америка. Трънлива Америка? На моменти беше парти, няма да се лъжим. Беше страхотно, особено първите години. Беше свобода, беше нови възможности, учене на нови неща и в последствие натежа липсата на семейството. Безвъзвратно изгубеното време и пропилените мигове с близките хора връщат у дома Антония. Дойдох си временно, тъй като майка ми беше претърпяла много тежка сърдечна операция и не знаехме какъв ще бъде изхода на нейното възстановяване, което аз реших, че трябва да се прибера. Първоначално за 2 седмици, като тези 2 седмици станаха месец и в рамките на този месец от работа вече ми забраниха да работя от чужбина, което ме подтикна към ситуация, в която аз нямах работа, вече нямах доходи, имах спестени пари от Америка, но нямаше да ми стигнат за достатъчно време да поддържам къщата си там и да съм тук. Направих си една равносметка, че една къща и една работа не струват последните евентуални мигове с майка ми, баща ми, сестра ми, племениците ми и цялото ми разширено семейство е тук. Това е безценно и се наложи след 15 години да го осъзная. Така реших да се върна, да продам къщата и да си дойда от дома. Така и става, но както често се случва в живота, пътят на осъзнаване е дълъг. За Антония започва още когато следва във Варна. Завършва психология на развитието и не след дълго печели зелена карта за Америка. Не мисли много, а стяга куфара и заминава през 2008 година. Не губи време, а започва да учи магистратура, специалност организационна и консултативна психология. Започва и работа в малка семейна практика. След това тази компания беше продадена на голямата корпорация. Там остава 6 години преди да й прекратят договора. Насочва се към личностните разстройства, едни от най-тежките за лечение психологически състояния. Реших да се специализирам, скубих си косите първо, какво греша, защо не го правя както трябва. Реших да се специализирам в личностови разстройства и тогава разбрах къде съм грешала, не съм имала информацията и знанията как се работи с тях. Това ми е едно от така големите научни постижения. Като най-голям успех определя пълното излекуване на своя пациентка.
младо момиче, което от друг щат идва да работи тук. Работа, която не харесва, но е учила за инженер и сега е в инженерна сфера. Тя беше на по-висока доза лекарства. Имаше също и съдействие от нейния лекар, тъй като лекарите понякога не съдейства за намаляне на дозата. И заедно успяхме за няколко месеца да спрем антидепресантите и тя да си поеме по нейния път. А това е успех и заради факта, че след пандемията от коронавирус са скочили драстично изписваните рецепти за антидепресанти на млади хора. За 15 години отвъд океана, Антония казва, че е постигнала американската мечта така, както я разбира тя. Спокойствие и осигуреност. Американската мечта, къщата с двора, не пожелавам на никой. Един ден работа в двора на седмица, косене на трева, храсти, борба с бръмбари, борба с вредители. Нали, това е другата страна на американската мечта с къщата. Работата, хубавата, добре платената работа с образованието. Също с тези, мога да кажа, материални неща, които ние виждаме по филмите, тази уреденост, кредитната карта с много голям лимит, колата, която дори не знам каква марка, защото всички са хубави там и няма проблеми, карам я, няма проблеми да си купувам бензин. Тоест нямаше страх какво ще ям утре, дали ще ми е топло. Абсолютен комфорт от всякъде. За тази уреденост нещо ти е липсвало. Каквото взех, взех, каквото дадох. Мисля, че е време да остана, да се върна и да остана там, където съм. Изживяла американската мечта, сега Антония иска да сбъдне българската си. А тя освен близките включва и една алинея. Как един психолог реши да наеме заведение? Как се случиха нещата? Разкажи ни от начало. Кратката версия е, че нямаше къде да ям в Асеновград. От вече година Антония успешно съчетава психологията с заведението до река Чая. Това място винаги е имало живот. Това заведение на тази земя винаги е имало една хубава енергия за мен лично. Въпреки, че са се сменяли собственици. Баща ми също е отраснал в съседната къща, се научил да плува в реката до нас. Така че мястото носи много съдържание за мен и така реших да поема тази нова мисия, или как да го кажа. И другото, което е, психологията не е лесна. Пандемията много се отрази на моите клиенти в Америка и тези от българи от чужбина, с които работя, което се отрази на мен. Имах нужда от креативна почивка. Това за Тони означава време, прекарано в заведението. Обичам шума на хората и радвам се да видя как един гладен човек идва и вече става доволен и по-спокоен в края на престоя си тук. Така психологът става и ресторантьор. Аз не съм била психолог цял живот. Аз съм била психолог от 23, да кажем. Не съм имала хора, на които да казвам какво да правят. Затова започнах, нали, когато интервюирах хората за работа, им казах, че това е креативен проект, че тук всички влизаме с някаква страст, че не знаем какъв ще бъде резултата, но сме щури глави и го правим заедно. Аз се уча в движение от грешките си, правим грешки, изключително много грешки, къде е глупави, къде е, нали, няма уедрък изход. И все пак няма отказване, поема си го проекта? Абсолютно няма отказване. Както казвам, на мен във всичко ми върви, освен в любовта. Надявам се сега в любовта да ми е провървял. С надежда Антония продължава да крачи по главната пешеходна улица на Асеновград всеки ден. Креативният проект става една мисия. Как да го съживим този град? Осъзнах, че градът започва да умира от центъра. А нашия център е празен. Той е пълен с празни магазини. Има едно единствено заведение, което преди ние да отворим е това и още едно, което рядко сядат хора и това е. И всъщност хората нямат избор. Тогава те решават да отидат в Пловдив, който е много наблизо, по-малко 20 км.
Там има магазини, има молове, има ресторанти, има капана, има стар град. Там има какво да се предложи. Ние няма какво да предложим на хората да си останат в Асеновград. И те рискуват всеки ден дори да пътуват до съседния град, извънградско. Остават финансите си там, т.е. всичко изтича към Пловдив и Асеновград лека по лека умира. Ние не осъзнаваме, че сме свързани. Ако нашия център расте, ако нашия център е жив, ние първо ще имаме повече удобства за самите нас, повече избор и няма да се налага хиляди коли, буквално хиляди, има статистика, че около 10 000 коли отиват към Пловдив и след това се връщат на ден. Платила високата цена на чужбина, но намерила отново себе си, днес Антония се надява да успее да бъде пример за дъщеря си с всичко, което прави. Моята надежда и мечта е един ден моята дъщеря да види какво съм сътворила. И тя също е част от процеса, тъй като я лишавам от моето присъствие. Да съм и един пример на човек, който от нищото започва, решава и го прави. Нали, процеса от решава и го прави е много дълъг и болезнен, лишен от сън и пълен с тревожност. Но се надявам, да, когато и се наложи на нея в бъдеще, да се изправи пред някоя трудност или предизвикателство, да се спомни как аз съм успяла и как тя ми е помагала. Тя ми е помагала, да, имала е вечери, в които е стояла, докато сме бойдисвали дивани, докато сме лепяли скандинавски мъх и е стояла с одялцето покрита и възглавничката и любимата играчка. Така че да, това искам да и завещая. С България в сърцето. Така се разделяме и днес. А къде ще ни отведат следите на корена следващия път? Бъдете с завърналите се, за да разберете. До тогава сбъдвайте себе си и бъдете промяната, която искате да видите.